Здравейте на всички, аз съм FightXpert, се завръщаме с Clash Royale и вижте какво ми се падна, което сега ще отворим. И вижте какво излезе. Бандит. Искам Бандит, Електроуизърд или Грейвярд. Други неща не ми харесват от легендарни. Топ, дано поне да има легендарни и да видим. 3000 голд. 126. 151. 209. 205 тесо. Извинете, колкото ми тук. 9 екзекушенър. 126 Дарт Гъвли. 12 личи. Инферно Драган! Инферно Драган! Това заслужава скриншот. Инферно Драган. Дами и господа, Инферно Драган. Нова карта, една да апгрейднем. Запад или Екзекюшън? Да апгрейднем Запад. Екзекюшън ще мислим по-напред. Мисля, че ни спана принц, не. Уич, да. Можем да го добавим в Алхан Дека. Може освен да махнем Алсвозорни. Да. Да видим. Фри джеста. Топък котка. Пак ми пречи. Нещо бъдна играта. Все тая. Да направим една битка с новия дек. Да видим как ще се получи. Така. Първата ни започване ще бъде с Инферно, Бейби, Драган и Балон. Следователно оттам може да извадим Зап и други карти. И не, балонът не можа да стори. Мисля, че не можах добре да видя. Тъпата ми котка. Иска да я... трябва да я пусна. Леле. Хайде, котко, хайде. Лизай. Лизай. Леле. Съжалявам за това, хора. Хайде, тръгвай. Хайде. Виж, майци. Хайде. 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 Шут. Хайде. Шут. Хайде. Хайде. Да я меря. Ето така. Бам. Сега да видим какво ще стори Инферно Драгана. Нищо. Както и какво. Леле, този ще ни бие. Ще може да бъдне цена дека. Ако искам да играем Инферно Драгана. Перфект. Тък му ги уби. Тък му мине ход да уби неговите пушове. Сега. Имам в момент. Зад него Бейби Драган. Тъпата котка. Тъпата котка. Тъпата котка пак ме дразни. Вау. Perfect. This is perfect. Yeah, bitches. No. Инферно не. Не там. Глупак. Давай. Вау, мислях си кризито.
Провалена битка, хора, провалена битка. Те паузирам клипа и ще се върна. Здравейте, завърнах се. Да видим сега какво можем да преместим. Освен инферното ще го играя на Дик 3. Executioner ще стои. Пак го махам. Махай. Тъпа котка. Така. Учката. Мръдни ли? Това е трудно решение. Замахнем ли си за една? Да видим сега какъв дек ще се получи. Трябва да слагаме тук фойла и да не ни пречи. Първо ще опитам да играя една девета. От инферно да не закушам. Много. Инферно да не светила, закушаме да светила и заедно с него светила и аз. Така. Трябва да пикнем декова доста, ако искаме да играем. Така. Тази тъпа котка, ако да спре да ме дразни, просто ще й отскрива. Ще й отскрива салка. Браво, чакам. Дик, мисля, че е перфектния сега. Продължаваме на браво. Аз да яде боли. Ще отидем да я проверим. Но няма да изпускаме от поглед играта. Котко, какво искаш? Хайде, ще стоя при теб, ако те е страх. Хайде, стой сега тук. Отиди си в ми, защото ме дразниш, на клип. Хайде, влизай да ядеш. Влизай да ядеш. Влизай бе, виж, почвай сега. Оп. Така. Бумбър. Добре, хора, добре. Добре бе, какво стана тук, не знам. Не ми хареса. Не. Аз стига бе, как така? Ще ми прецаква инферно, драгане. Маквай! Да не си. И още една загуба, хора. Не. Няма да му дам, да не би. Добре. Какво сега искаш, котко? Какво искаш? Не. Ти тук не минават. Не! Я стига бе! Шипня! Ще паузирам клипа. Хора, мисля, че ще имаме време за още една битка. Направих нещата с котката. И направи две битки, докато аз ви нямаше да кача малко на кланчеста. Клипа ще отворя кланчеста. Кланчеста не съм отворил го без да искам на без клип. Но без това нищо хубаво не се падна.
Не е добре. Не е добре. Браво. Напред се пукна. Ага. Що ли пукна? И аз не знам. Каквото ще си отбуваш. Стреляй. Да. Там достатъчно хубаво. Сега имам време. Какво правиш ти изключено? Давай! Давай, Инферно Драгон, давай! Разсмай огън. Изпущам това. Още една секунда ми трябваше хора. Още една секунда. Ще приключа, за да отвъдна кланчеста на клип. Здравейте, нека да продължим клипа с отварянето на краунчеста. Няма да бързам. 480 голд. 3 джема. 24 Goblin Gang. 38 Knight. 7 Wizard. И Poison. What the fuck неща. Нещо тук се е бъгнало. Видим каква е на линия. Жалко се. Това ще бъде от клипа. Абонирайте се, харесайте видеото. Новият ми дик, който има Lumberjack Princess и Inferno Dragon да го купя. Ако нямате, опитайте да купите този или този. Зависи. Дайте лайк на клипа. Абонирайте се за канала ми. И вижте канала на приятелят ми Shadow. Абонирайте се и за неговия канал. И това ще бъде от клипа. Аз бях Fight Expert. Ще се видим в следващия епизод на Clash Royale. Довиждане!